категория беше особено оспорвана и в нея се състезаваха над 10 компании. Журито на компания на годината успя да открои и финалист в категория работодателска марка и това са PaySafe. Аплодисменти, моля! PaySafe е водеща платформа за разплащане с богат опит в обслужването на търговци и потребители в световния развлекателен сектор. В България компанията е една от най-големите в софтуерната индустрия, с над 1400 служители, работещи в различни направления. При нас на сцената сега се качва Ивона Гавриилова, Senior Recruitment Manager, за да получи отличието. Честито! Заповядайте, Велина. Здравейте на всички! Много благодарим за това отличие. В PaySafe от години инвестираме в развитието на работодателската марка, изграждането на едно стабилно име като добър работодател на българския пазар. И сме много благодарни, че тези усилия се забелязват и обещаваме да продължаваме да инвестираме в тази посока. Благодаря. Аплодисменти, поздравления!